Здравейте, хора, аз съм Ангел и отново продължаваме с епизодите на Майнкрафт, оцеляване. Та сигурно всички спомнят предишния епизод и так му се съмна. С това мисля да напускам тая щупена къща. Тая грозна къща я напускам, но все пак ще оставя. Ето така, в случай, че просто пак я намери и да има къде да спя. Чакай малко бе. Окей, всичко е наред. И ето хора просто звъннаха, но нека да продължаваме. Там между другото има пещера и ще я изследвам. What? Ама аз съм много гладен бе. Но аз ще умра от глад. Добре, ще изследвам за малко и ще... Чакай нещо, че бутона ми бъгва. А, така е по-добре. Между другото, трябва да намерим бързичко някаква храна. Защото просто не искам да умирам от глад. Мали, ама аз какво да проверявам пещерата? Аз съм на 3 сърца. Аз няма да издържа, бе. Ама какво? Аз съм мъж, бе. Ще ги претрепам. Окей. Всъщност това не е пещера. Това е... Просто... Бързо. Добре, трябва да внимавам. Чакайте малко. И така хора, нека продължаваме. Вече не мога да издържам, постоянно ми звънят. Е, ами добре. Между другото, сетих за едно доста умно нещо. За него ще ми трябва crafting table и така. Сега вижте, слагам тук ето така и така. Добре. Това си е умно. И... Окей. И нека да слезем внимателно. И така хора, извинете, продължаваме. Трябваше да направя лека пауза, но вече започна да ми омръзва. Добре, тъй като гледам, че направо умирам от глад, буквално,
с това. Кичуме. Ще си направя едни. Чакайте, имам по-добра идея. Ето така. И в момента ми се пържи паджолката. Овци, yes! Трябва ми само още една, за да си направя лего. Добре, тя е готова явно. Направо ще изям цялото. Мали, и той има крипър. Ама тук навсякъде има крипъри, бе. Взимам си печката и бегам, бе. Или, знаете ли какво? Нема да бегам. Даже, ето тук сега видях, че имам едно овца. И сега взимаме крафтинг тейбъл, кичваме го, правим си легълцето. И ще отида некъде да спя. И това некъде го знам къде ще е. Чакай, бе. Тук отгоре ще залостя. И да. Добре, спиме. И имам по-добра идея, отколкото тази да тръгваме. Значи ще си направя една подземна база. Гледайте сега, но ще я направя бързо. И да. Ще си я направя и доста по-голяма. Разбира се, да имам място. Ето. Ей така. Просто виждате, че нямам батерия. И затова да. Ето така. И още малко. Тук. Така. Окей. Готови сме. Тук слагам пеща. Тук крафтинг тейбъла. Взимаме ей това легло. Кичваме го ей тук. И това, хора, беше краят на епизода. Надявам се да ви харесва, ако и така не забравяйте да се абонирате за канала, за да ще ускам банката и байтбе от мен. Съжалявам, че не се получи толкова добре, но ви обещавам, че следващия ще бъде доста по-добър и доста по-дълъг.